сега защо съм се заклела да не представям, чак заклела, но наистина в един момент се случи така, че тъй като все по-малко хора останаха от тези, които представят книги на премиери и започнахме да се въртим едни и същи. И това неминуемо води до една рутина, до повтаряне, особено за поезията, до повтаряне на подобни неща. И в един момент настъпи у мен една умора и аз затова си казах по-добре да спра, отколкото да продължавам рутинно, нали, да говоря формално, защото ти без да искаш, то става отвъд теб това. И спрях. Хората станали толкова се огробели и толкова формално, нали, аз на мене, ти на тебе, всичко се извършва, че аз съм дълбоко отвратена от нашия така наречен литературен живот, който тотално се е разпаднал на отделни кръгове и балони, в които всеки си е намерил някакво местенце и смята, че това ще го спаси. Не, няма да го спаси. Затова е литературно поле, литературна общност, литературен живот, т.е. трябва да има някакво движение, а не затваряне. Стихотворенията не можеш да ги убиеш, нали? Не можеш да ги задраскаш някакси, но можеш да премълчиш книгата. И това не е от сега, това е метод, който и преди, и сега, и винаги ще се извършва, за да ликвидираме някой, да го маргинализираме, да го оставим в страни. Да, добра е, добре пише, обаче не ни върши работа тук. За нашите чекмеджета не става, не влиза в тия чекмеджета, не става. Служи го в страни. Тези неща остават, които са останали уж в страни. Кой говореше за Биньо Иванов, освен един кръг хора? Сега продължават да не говорят, но Биньо Иванов ще продължи да бъде важен поет и да просъществува във времето. За разлика от други, които се опитват 30 и колко години след 10 ноември да ни обяснат, че те са големите поети. Ами не сте, бе, не сте. Това е. Защото поезията не се интересува нито от кариера, нито от това кой е шеф в момента и каква е политическата конюнктура. Тя не може да бъде конюнктурна. Толкова. Какво е литературната критика? Изчезваш вид. Не само у нас. Значи, за да се пише стойностна литературна критика, т.е. да се вникне в това, което е написал някой, да се направят паралели с предишните му книги, да се постави, да се ситуира в някакво място на съответната литература или на световната, това изисква усилие. Сега модел е рекламна бележка или там кратък текст. Чете се за 1 минута, чете се за 2 минути. Безумие ми не чети, бе. За какво ще ми пишат? Щом не искаш да четеш, щом бързаш, айде, къш от тук. Това са рекламните текстове и текстове, които са минават по повърхността, т.е. те имитират. Те са някаква пластмасова критика, която не върши никаква работа, освен за някой да се заяви, че е написал е написал критика и че съответното издание пуска все пак и критика. Няма и желание да се пише критично. Значи аз като водих тая рубрика без покритие в библиотеката на времето, то не бяха приказки, ма ти си хейтър, ма защо така? Защото някой си позволява да каже, и аз съм била, аз колко повече мога да кажа, но съм била, винаги така да си защита мнението и прочие. Не съм говорила главословно, но не съм искала да хвърлям бомби или прочие.
Но има неща, които не можеш да ги премълчиш. И дори това им се видя много. Нали, някакси това се стори свръх. Тоест, ние не може да критикуваме. Ние само може да хвалим. Нищо не е съвършено. Само природата е съвършена. И вероятно Бог, нали, така. Не съм се доближавала много, за да знам, но това си мисля. И затова и не искат да си развалят отношенията, да бъде някакси... Често пъти са ми казвали, за какво го правиш? То е... Само си навличаш ядове. Или те използват за козел опущения, нали? Правила съм го, защото мисля, че имаше нужда да се говорят такива неща. Но вече даже не знам дори да беше продължило до сега, дали щеше да има този ефект. Защото хората свикват и спират да обръщат внимание. Тоест, те искат да чуят това, което искат да чуят. Искат да чуят похвали, гладене по косама да има и така нататък. Затова критиката не само у нас, то е всеобща тенденция, е на умирачка. Много съм се чудила как понякога се подбира и така инфлуенсърски почва да се въртат някакви заглавия и книги, които са толкова посредствени. И си казвам, ето пък за тая книга никой нищо не казва. Освен това, социалните мрежи сякаш решиха да изземат и тази функция, нали, на това да бъдат там да бъде критиката. Не е сериозно това. Както не е сериозно да очакваш лайковете на стихотворението ти или на твоя пост да са реални. Защото често пъти има много така неща, които стоят зад този лайк, които не са точно това харесване, което се демонстрира. Така че да се пише критически, аз не казвам да се плюе, напротив, всичко може да се каже, да се огледат нещата от всички страни, книгата да бъде, нали, осмислена. Това го няма, че нима има критика пък за превода. И това е бледи следи. Списание Страница има поддържа такава рубрика, в Съвременник имаше. Няма. Просто е... И книгите са оставени миличките на рекламата, той е с по-силния глас, с по-яките лакти. А стойностните книги никога не са нахални, както и авторите им.